Господин Ковачев, поредно издание на турнира. Така, колко отбора участват в тази годишното издание? И така, лично вашето мнение като организация, като масовост, като активност? Първоначално 18 отбора бяха заявили, но най-вероятно предвид събитията в Косово, колегите от Македония ще дойдат само с представители, да ме уважат, тъй като не с тях така много топли отношения. С Скопие 17 отбора останаха в схемата от 5 държави. От Бургаска област сега на 12 участника. Като от градските районни управления 1, 4 и 5. От извън градските Айтос, Руен, Карнобат и вече службите СПС, жандармерия, гранична, пожарната. Как да ви кажа, интересът е голям. Както знаете, то не е с покани, турнирът е отворен. Колегите от Румъния за пета година участват. На тях е много им харесва. И както каза колегата Каталин, който ги води, аз им разказах за Бургас и те искат да видят Бургас. Доведоха 22 човека, някои са семейства с децата си. Поне към момента турнира продължава в много добър спортсменски дух. Надявам се утре след финала да няма контузини и всички да са доволни от това, което правим. Утре в колко часа ще е финала? Финала се очертава за 12 часа, така е по програма, но възможно е да почне 15 минути по-рано, тъй като знаете, когато загубиш един полуфинал, гледаш по-бързичко да изгледаш другия матч. Но всичко зависи от състезателите. Обявени са начални часове, ако се спазят, 12 часа е финала. Как бихте определили духа на турнира? Духът на турнира винаги е спортсменски. Всички знаят за какво играят. Аз много години съм го повтарял, че всички отбори, които участват в този турнир, са победители. Защото такъв турнир, по думите на колегите, с които сме говорили, няма никъде в Европа. Не говорим за Балканите, говорим за Европа, че няма такъв турнир, което е хубаво, но и не е хубаво, защото отговор на един колега от Люксембург, който стана по този турнир, ми каза, че те не правят такива турнири, защото държавата се грижи за тези деца. Но ние така сме преценили, че този турнир ще го продължим от 2010 година, откакто го поехме от пожарната, аз лично от комисар Василев. И смятам, че това е едно мероприятие, което много отбори го чакат всяка година. Да дойде, тъй като се виждат стари приятели, има нови контакти, нови запознанства, което е идеята. И накрая радваме, прямо тази година ще радваме 16 деца с парите, които съберем. Така че... Добре. Няма какво да кажа. Благодаря и успех. Благодаря.